познавате. Наистина много ви обичам вчера и съм ви супер благодарна за това, което правите. Happy birthday to you. Честит рожден ден. Happy birthday to you. Милионер в зелено и всички екстри. Happy birthday, регедегедедакта, регедегедедакта. Еми, Росен, ме богва да ме регедегедедакта. Happy birthday, ragada-dagada-dacta, ragada-dagada-dacta. Happy birthday, ragada-dagada-dacta, ragada-dagada-dacta. Ама защо ме? Честит рожден ден, happy birthday to you. Милионер в евро и всички екстри. Happy birthday, ragada-dagada-dacta, ragada-dagada-dacta. Happy birthday, ragada-dagada-dacta, ragada-dagada-dacta. Еди си ти има. Скрия се като миши. Аз съм Томи Жер. Айде умри бе! Какво гледам, брат? Никому. Да. Уау! Майте съм видя много. го. Той ги клони наче, брат. Ама защо ме? Росене! Какво правиш бе, момче? Ама Росене, махни се! Набил на Тетрис. Ама... Росен само ме блоква. Еми, Росен ме блоква да ме Росене! Това не е глава, бе. Ама не мога да ги видя, бе, човек. Чата в майката е, бъде, знаеш. Айде бе, Николче, аре малко по-чевръсто, гледай. Имаш една ръка и една глава. С ръката можеш да си удариш главата и да почнеш да мислиш и да осъзнаеш, че трябва да слизам, защото той ще ни ебе майката след малко. Осъзнаеш ли са? Ей, да, он ми... Бате, какво си слуша? Айде, баб! Между другото, Иван много му отива да е травестит. Ебе, има майката, човек. Аз ли Ивана? Малката мембранка ми вика. Дева, много му отива на това момче. Маш? Крак. Мога ли да ви махам? Так. Верно е. Он ме зара. Така. Вани, я дръж това, брат. Остана! Това си джимо. Да бе, билтите си всичките ще ви заеба. Тук сме. Гурижи! Ма я само не ми крещи, бе, Росъде.
Намери тук в камерата, Зуха. Росене, я фесло монитора. Адна. Кажи какво става? Нищо не става, просто много ми сяк. Вчера в даскалото се насрах. Какво каза? Нападнаме, брат, нищо не съм направил. Той чат. Стой. Така. От TikTok. Нали я баваме Росен и му викаме Фоксе? Ама братлен, не трябва да се нервиш, брат, сестор, брат, моля се да спри, братко, брат, братленце, брато. Брат. Брат. О, това мирише брутално. Не бе, това не е за ядене. Не, Рули. Мале, това мирише брутално. Мале. Имаш косъм в пика. Какво направи? Не знам. Къде с кофите? Къде с кофите? Искаш нещо да ми кажеш? Уау! Да! Аре, елате отдава! Ела бе, мамо, бе! Аз сега видях скриншота, давай, цъкай. Доверето. А ти ме изгъбри! Трябва да рочи. Ей, люлинска мърша! Моля ли да си така люлинска мърша, бе? Да те глътнат манафите комплекс. Айде да се гърмим всички. Тук, само ти. Много як, нали? Знаеш го интересното с стола. Ба! Айде. Оф! Заец. Успявам да подмием трътката се малко си. Не ме интересува. Знам, че те интересува. Интересува. Цяло тебе те интересува. Умри, ари ще зае. Чоре, бе. Чоре, бе. Леле, тихо! Я ми вика. Аре, Сунане. Беше това, бе, човек. Там видях газюга. Бати кръща не ми каже честно. Ще поводея. Направо. Росен ми крашна играта. Аз си направя най-мазната реклама. Follow me on Twitch, Николси. No. Ще сбъркаш, Али. Николси Туту. Не мога да игра са играта. Туту. Няма как. Туту. Петева, бре.
Петле, ход. Ама вари, бе. Госпожо, вика. И на мене ми набиха кома заради вас! Мърши, гадни! На мене ми набиха кома заради вашите лигавщини! Ей, без ръки гадни неща си ти такива! Да не се разлигавайте повече! Не ми обясняй да ти надам една тупаница. Ще ми надам една тупаница. Нищо, нали паднахте? Какво се правиш тук на тега? Да. Другия път си купите грамофони да ви чувам. Другия път си купете публика, един път не си запълнихте стадиона, като хората ще ви заеба. Путко. Леле, колко път раз ми се също нощ, че чупа моят отбой. Леле. Направо ще я поводея. Това се нарича Мики Маус. Аз даже не успях да се изкажа, бе, брат. Смятай пустинен. Тактика пустинен червей, брат. Нека шлагал и това, бе. Мацъкни това спейс, бе. Ама чакай, че не ги владеят тия сралчи, бе. Гаврингс, теже Гаврингс е сега. Виж, бе, брат. Виж какъв скункс. Я пирдоле, скункс. Абе, човек! Ела да те снимам. Ма откъде го взе това? Емпи. Не е честно, аз защо нямам такова? Има на земята. Защо нямам такова? Има отгоре, бе, жена. О, дигълче, братле. Къде, Сега, ела бе, да те човек? препарирам. Чакай да так хвана, чакай. Къде отгоре? Надясно зави с кормилото. 10 мигач. Отгоре. Ляво, ма. Смигаш лявата лента. Ляво е! Бахте простата, ляво! Не ме стреляй, Путко. Да си го взема, стой! Това не го броиме, не е честно! Това не го броиме! Слушай сега, Никол, послушай у мен сега. Давай напреде сега, дай. Сега ще носкопвам, брат. Напред. Сега се качи върху кашона десния, да. Да. Отгоре. Оттам ще качиш другия път. Лево. Носкопнах е. Да, по-интересно. Падна ли? Абе, човек! Тя го рисува, бе, брат. Човече ми е много трудно, братле, стой. Тук имало човек ли, бе, брат? Жалко. Жалко. Стой! Ало! Делта Форс. Аре, бе, чекаме. Брат, клъвния. Защо си така, бе? Леле! Бате, много ми е лесно, не знам момчета. Викам, аз ще бия, ще бия, де. Започнахме с заплахите. Брат! Човек, аз играя на толкова щупени графики. Да, ето! Делта Форс. Мога да те видя. Пешка, виж как мига. Виж си сините очички и устата, и носа. Малко си мязат, няма. Верно. Аз ако бях с сини очи. Чакай! Те сега се влюбват в мене, представям си като съм с сини очи, какво ще? Спокойно малко влюбената. Ще играем и днеска, или? Да, ама не мога да се оправя това. Раз, два, три! Играем ли? Какво става? Къде си, бе? Пада ли от стола, какво? Изкара ми къл, бе, ули го прави. Него, бе, не мога да оцеля, бе. Звучи като твой проблем.
на здраве за